Здравейте, Gamer Review Box. Аз съм The Immortal. Това е втори епизод от Minecraft Survival. С мен е Team Gaming, този път Пепунски не е тук. Кажи здравей, Team Gaming. Здрасти. И продължаваме. Не сме развити прекалено много, в смисъл това дето не е снимано. Почти не сме играли, само малко кобостон събрах. И направихме там в мината. Това мина. Стъклата. Отгоре. Да, и си направихме такова стъклен таван, ето го. За да може като си легнем вечер и да си гледаме звездите, защото сме пичове. И така. Пепунски в момента снима Speed Art. Затова не може да дойде. Аре, бързо влизайте в профила на Пепунски и го гледайте. Не знам дали го е качил вече, ама. Той ще го качи преди нас. И за сигурност. Minecraft Survival-ите няма да са много серии, защото просто няма смисъл да са много серии. Това е нещо като... Крава. Какво правиш, бе? Крава. Убивам крава. Бото си дай мляко. Това с къмзата. Човек, за какво щупи? Щех да сложа такова. Ма не чупи стъкло. Добре. Сега какво да правим? Добре, тази серия ще направя ферма отгоре. Ето така. И преди да излезем от сървъра, аз опекох паржоли. Не знам какво си правил. Добре. О, не. Нямам айрон. То и аз нямам. Всъщност аз знам откъде да вземем. Къде? Ама сега се стъмва и ще е пълно с зомби. Не се стъмва. Май. Стъмва се, бе. Как не се стъмва? Добре, се едно. Аз мисля, че... Да, е там в една пещера, е там, е там. Да, ние дето ходихме там. Да. Добре, натам. Е тук долу. Мисля, че ще успея да отида. Аз съм в нея. Добре. Търся. Къде беше тази пещера? Тя беше пред тебе, бе. Една дупка. Надупчена от всекъде. Беше някъде на плажа. При къщата. Не. А сега съм в нея. Не в къщата, в... О, не. Вече се показват зомбита, скелети, глупости. Тук има пясък. Уше. Падна вода. Добре, като сега ще направим нещо в къщата. Да, мам. Няма да взем дърво, мам. О, ман. Говори по-близо до микрофона, че... Кой? Чай, че тук ми се бъгат настройките. Леле, ман, виждам зомби, ман. Ето кой не го вижда. Прибрах се, ман. Спасих се, ман. От зомбито, ман. Имаме само едно легло, ман. Всъщност ти колко вълна имаш, бе? 2. О, да ти дам ли 3? Трябва да намерим още едно. Аз имам една. Всъщност, дай ми. Аз защото мислех, че Пепунски е тук, ама не го няма. В честа има една. Дай ми там вълна. Готово. Ето бе в тебе. Така. Ти ако искаш да спивай на леглото, аз ще сложа такова. Чакай малко, че не мога да си намеря вълната. Ето я. Така се прави легло, който не знае. Ето. 3 вълна, независимо какъв цвят. Си имам текшър, пак и не го пращам на никой. Само на Пепунски и тебе. Заспали? Да, спиш. Чичерито. Добре. Давай, глеса. Бързо трябва да ям.
Ти давам ли пържоли? Не, то пъти си има. Аре, Добре, ай заспивай. гледай са, метам се от метам се на него. Заспивай, меташ си ти. Давай. О, не. Кое? Скелет, помощ. Къде бе? Сериозно ти говоря. О, 2 бон мил. О, добре. Тук не е осветлено 2 въобще. бон. Ами добре, значи... измислих плана. Не го измислих, аз го измислих. Тук това ще е нещо като пещера. Айде, махам се от тук. Беги, Дай ми леглото, дай ми леглото е. спи. Аре, заспивай там. Дай ми леглото бе. Заспивай бе. Там, давай. Дай ми леглото е. Пред теб заспивай. Айде. Спи, бебе мое. Дано дойде козел. Айде. И то 2? Добре, то се видео няма да се спи. Абе, ще спи бе. Се спи друг път. Сега ще спи. Айде. Какво правиш бе? Не, тук е по-тъмно. Добре, айде. Ето. После тук е го. Стискай палци, ръце, пръсти, крака, всичко стискай. Да, не стискай нищо. Стисах. Биги бе, меч! Айде. Стисках ти главата също. Абе, значи, гледай са, махни си твоето легло. Остави го там. Мани се, бе. Да, браво. Много оригинално. Чакай, сега ще го направя. В коментарите напишете защо ни нападат зомбита. Не Да, приемам знам. коментари, защото им е кеф. Спи, бебе мое. Само тебе ще се будят сигурно. Оу. Ох! Тъпо ли ти са? Аре, Закачи бе, да го. му отвориме вратата. Оу. Така. Ти колко бон взе бе, бонус. Давай, спи там. Тръчкай, плескай, блескай, бувкай. О! Аре бе, аз път ти се разхождаш. Мисля, ще направя да не ме нападат зомбита. Не ме бутат, Не мога, аз трябва да правя нещо през нощта. Аз съм работохолик. Работохолиците работят. Затова атака. Легай. Няма такива. Аре, легай. Трябва бе, чакай малко. Искам да намеря айрон. Тут маник. Тут маник. Козел. Ти. Бастун. Ти. Неандерталец. Ти. Кюфтар. Ти. Пача. Дресня меч. Ти. Кервиздере. Ти. Гарван на съдбата. Аз намерих да я имам. Не. Сериозно ли? Да. Лъжеш. Някой иска. Лъжец! Мук! Айде, до тук и седа. Коротко. Айде бе. Имам 2 айрон. Та мина стана 50 км. Имам 4 айрон. Имам 5 айрон. Имаш ти. Сериозно ли имаш или ме лъжеш? Ого, още. Къде си бе? Някаква пещера. Това дето щех да обирам айрон. Айде, ела да направим. Ще си направим ферма. Не го обирам преди това. Преди клип. Къде си бе? Не се знам. Къщата съм. Ето. Там била пещерата. Ела. Това ли е? Аз имам айрон. Давай, Ела, дай ми го. Дето пуш. Отиди да го изпечеш. Ето има още. Изпечи го, хайди. После ще ходим в пещера. Айде бе. Не ми дребе. Става този епизод, съм казал, че ще правя ферма. Клипа не знам колко дълъг е станал, затова няма да казвам първи, втори, 10 епизод. Може и да го къпваме, бе. Не ми затваря врата! Ти ще седиш отвънка. Да. Ти нямаш право да влизаш вътре. Те легла са безполезни, ще Къде ги ти става често. е книгата?
Дай ми, служи това. Айрана се пече. Зомби, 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 зомби. Айде пак. Зомби, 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 зомби. Зомби. Ела, пиле, ела. Абе, ела, уби, бе! О, добре. Аре служи кол. Тъполите, умрели? Умря. Затова ще ям от твоята храна. Нещо ме инфектира тая храна, обаче не знам какво. Инфектира. Добре, ето се видял, че този епизод няма да правя ферма. Що е? Ще правиш за кой... Аз си дам право да правиш ферма. Да, ще направя малко. Чакай малко. Не знам колко минути са на клипа. Малко. Малко. От колко време снимаме? Не знам. От 5 секунди. Ага. Добре, ще паузирам. Ако видеото е достатъчно дълго, ще го кача, нали? Ако не е дълго, ще продължа. Така че довиждане за сега. Ай!